Видео ви правя. Добре. И това сложи музика? Какво сложа, бе? Вместо да ви скараш от сте. Ето, на новата година майка ми тук на нас сервира ядене, пиене. Ето. А те ще пиде си баницата, много е вкусна. Зелевите сърми също много са вкусни. Това също е много вкусно. И пилето е вкусно. И питката, ние разчупихме. Питката, на всеки са пана по едно късметче. Да го слагаме малко. Диляра, Алекс, кажете нещо, Белено. За новата година какво ще пожелаете? Да сме живи и здрави. Това е. Диляра, ти... Друго? Какво си мечтаеш да става новата година? Не. Добре. Да завършите училище. Нали каза, че искаш да отидеш в България? На всички пожелавам да сме живи и здрави първо. И всичко останало си идва на мястото, да. На място. И къща, и пари, и злато, и всичко. Да, много правилно. Да. И аз така казвам. Cümlemize versin Allah sağlamlık, kuvvet, kısmet versin. Амин. Баба ти? Щастие. Какво ще кажеш? Да сте ми живи и здрави. И ти да си жив и здрав. И майка ми да е жива и Нищо не здрава. се радвам, че на всички празници да уважавате. Да. Ще уважаваме. Кого да уважаваме? С присъствието си. Винаги. Винаги. Айде, чао от нас. Джеля, ти какво ще кажеш? Здраве. Друго? Здраве. Здраве. И пак за Амин. Амин, то е най-важното. Чакай нож да ти дам да режеш. Не, се. Къде имаш? Имаш ли? Сарма. Ати, Hadi ye bakalım. Ben de yiyeyim. Çakı demiş, Haydi çao. prova.